Добър ден. Добър ден. Добър ден. Сетих се какво ще направя съм. И ето ни в 14 епизод на Team Venture Survival, дай да продължаме. Петър, ти какво ще правиш този епизод? Ми е фермичка, както казах, ще направя една временна само ферма. Махни го е това, за Смив. животни. Махни ги и тия дървета тук. Пространство. Добре. И ще ми трябва уид за това. Значи, каква ферма ще направя? Мисля да направя ферма за крави. Защото ще ни трябва после, нали, кожа. Да. Теч. Уид. Аз съм Петко. Ако искаш Смив, очите ти да копаеш, искаш ли? Аз ще Добре. помогна на Петър да направи. Дай ми дървото, че ми трябва. Аз ще помогна на Петър. Аз чувам да разкривам Че в лода. строението... Добър е. Да, строението. Не е нищо особено, аз Вземи си съм малко по-добър от моркови, това. ако нямаш. Моркови ли? Не, Аз имам моркови, имам и уид тука. За какво ти е уид? За да подканвам кравите Тук да ще идват. ги Омага, води. чакайте. Той диджей ще води кравите. Айде, махай това. Тили. Нали ти отиваш да търсиш крави, бе, човек? За какво отиваш да ги търсиш тия крави? Ей, те за кеф просто да си ги имаш. Да си ги водиш като домашен любимец. Омага. Що? Ако чухте, идва нов апдейт. 1.6, но няма да е скоро да дойде. Ще си намерим коне. С сини коне. Бати коня. Какви са коне? Ми таки С къде коне. нямам. Сини ли? Аз чух някакви сини коне. Да, сини коне не си ги виждал, бати готини че са. Да, с такова сброй. Извини, ти и сега идвам. Нищо не ти разбрах, човек. Все едно го е някакъв Ей, сега идвам. Все едно го е сега някакъв идвам. мангал, човек. Бай мангал. Стига, човек, с това. За което си Тренира черните барети, бай мангал. Аз правя оградките, Ще ни трябват ли и овце? Ако... Какво каза? Забравя да сетна waypoint, бати тъпия съм. Аз правя оградките. Мина. За сега не. Тук съм. Айде, имам 60. Тук е пълно, пълно с Какво правиш, овцете нали говоря, ще пълно. нали ще застроиш там, бе? Аз ли бе? Нали каза, че правиш ферми? Бай мангал. За животни. Да, аз търся Няма и сега. такова. Аз търся сега животни. Омага, да диджей ги го вика. търси, ние строим с тебе двамата. Това не го ли разбра вече? Ретро. Али аз взех достатъчно такова малко да разчистим такова. Ретро. Така, да видим какво можем да измислим и вече го Бай измислим. мангал тренира чер. Стига с това, бе, човек. Бати бързо мислени. Бай мангал тренира. Няма. Ай, мангал ми тъпа на вратата. Да, сестрата на DJ Winemaker. Бахти! What the fuck? Бахти странния sugarcane. Това трябва да се види в клипа, трябва да го видиш това бахти готиното е. What the fuck? Не готина ми бахти лага. Оправи се. Виждате ли? Аз съм супер бърз. Направо ни сварва sugarcane да падне. Аз съм бахти бързия. Ако сте гледали някога скъпа смалих децата ли, какво Да, беше, бе, да, бе, забравих да. как беше. Да. Имаше някакъв филм такъв, Да, бе, скъпа да, бе. смалих. Но Децата да си един, спомням който прави как се някакви казваше. проекти, да, бе. Да, имаше един епизод, който беше супер бърз. Аз ако бях невидим или супер бърз или може да спирам времето, ще да се обличам всяка жена да я готовя и да се махам. Смив, какво правиш сега? Сама. Копаеш ли? Ебеса. Бил. Смив. Бай мангал тренира черните Оля бари. ми ги накъвам. Смив тук ли е, бе? Аз тук е, бе. Какво правят това са? Какво става вас? Ай, бай, мангал тъпа на вратата. Булдозери Ти разболя, бе. булдозери чукат на вратата. Смив? Да, бати бе. Баба ти тъпа ли, ничего не разбира, че... Той си стами. Бай, мангал тъпа на вратата. Бай, кака мангал. Не, всъщност тя е по-малката му сестра е много тъпа. Вау, какво търси тиква тук? What the fuck? Дразни ма, Ще си бе! направим- Кажи да спреш, мисля, защото ще ти затворя. Защо не направим тук една ферма за селени, бе, човек? Защото не Да искам. се размножаваме. И тук ще Бе, човек, ще направим го една направя. временна фермичка. Сетих се как ще ни е фермата. Моля? Майко, такова нещо се сетих. Имаш ли, братвичка, моля те се. Такова нещо се сетих, че направо. Братва, Да, братва. братва, ние но сега ще направя, ако искаш. Отивам до хома.
Сега ще направя на брадове и се връщам. Колко брадове ще трябват всъщност? Абе, бай мангал, колко брадове ще Къде трябват? ме наричаш тебе? Как е? Заглуши се, бе, Аре, бе, диджей! какво става ваше ковчо? Ков. Извините ма. Ще заглуши Смив! този буклук с буклук. Смив, изгубихме връзка. Изгубихме връзка с Смив. Да, Пълни. тук За какво съм. ни говориш, бе? А, Защото направихте така- на... Такова, намери ли... Че? Къде ще е буклик? Ако... Мангал бай. Сега, аз съм до холма да взема нужните материали, за да мога да направя тази къщичка малка. Ама аз вече направихме. Какво направи, бе? А, Бедни, бедни. аз вече направих... Ми аз какво да правя тук, тъпое? Да, бе, Вау. сега. Колко красиво Ако искаш, слънце. ако искаш... Аз вече намерих място за Не, фермата. forever long съм иска да си имам едно гаже тук и да си гледам Ари, залеза. ела да почваме мястото за фермата, къде ще започва. Гледаме звездите заедно. Колко Ела да романтично. спим. Той сега ще спи. Съм forever alone. Смив, копаеш ли? Да спим ли? Копаеш За ли? какво да спим, аз нямам гадже да си пълне. Ча си приберам Смив, хобот. копаеш ли? То стана на вече ден. За какво ни говориш, Някой бе, е човек? заспал. И защото от тях стават пълните шитни. Аре. Бай мангал тренира черните барети. Бай мангал. Сваля самолети. Правя кавер. Бай мангал фаща спин от Кока-Кола. Представяш какво е да фаниш спин от Кока-Кола? Аре бе, аз вече му мръзна, мисля да свършим епизода. В следващия епизод ще видите как ще правим фермата. Почнахме, Видяхме бе, малко чакай, такава бе, от мен. много е рано, бе. Едва са минали 5 минутки. Майншафт. Не, минали са 10 дори. Не са. Бай мангал тренира черните Стига, барети, бе, аз ще човек, да стига с подсипя това, малко дърво. спри. Бай мангал тренира черните барети. Мисля, знаеш какво мисля да направя? Аз омага, чуват се от нас, омага. Аре, стига, бе, дядо, стига, свикам. От всякъде говорят, всеки се заглушил, защото... Защо единствено аз съм толкова добър? Значи... Хора, деца, хора. Така. Да, и аз трябва да се заглушавам, беше бахти тъпото. Нас викат като луди. Няма ли тук от Але, селото? май у нас ще викат Някъде от вече. селото ми? О, браво, Джини намери, бе. Браво, Смив. И да, това е най-фелният епизод. По-хубаво да снимем по-късно, като ще се успокоят страстите. Чакай, И да, май това Чакай, ще чакай. да бъде... чакай още малко, бе, Петре. Ела поне да ми помогнеш да направим. Аре, какво още малко е човек? Ами, ела да помогнеш, бе. да. Какво още малко? Ще кажа какво още малко. Патро. Еми, какво правиш, бе? Сетих се. Това го беше направи в един друг урок. Не, нищо подобно. Бай мангал отмира черните Просто барети. защото тук започнахме в тази Бай планина много неща да правим и се сетих нещо. Не съм го правил други сърва. Трябва да си сменя това. Те. Тук ще стълбички ли ще го правим това? Еми. Аре, аз трябва и аз да правя нещо, стига човек. Давай, направи престълби. Всъщност, да, направи Не. стълби, направи. Не, със стълбички ли ще го правим това? Не. Ми до хубава прави стълби. Преди стълби. Бати логиката. What the fuck? Час махна too many лайна. For me. Too many cheat. Да, чакайте, сори, че ме викат. Бах, аз останах сам, здравейте, хора. Сори, да. Аре, никой не Майка говори, ми вика бе. какво направя. Бах, тъпи, Бати, Ало, тъп. тук съм. много Тук съм. тъпи хора имате у вас, бе. Само говорят. При нас то никой не говори, мълчи са тук като поганка. Хора, сори. Намерих Дини... Браво. Аз по Дини семена. Браво. Ела да ги посеем, диджей. Намери ли някакви... Не махай гъбата, ще убия, ако я махнеш тази гъба. Това е спомен от Петър. Можеш, виж, служи тук, ето. Служи голстона е тук. Или го щупих това. Някой да се Направи телепортни трап при долу, мен да му дам глупост. Ти пустай, ла, Някой бе. да се телепортни Ти не при можеш мен. да се телепортниш до нас. Ще изгубя маншафт. Пишеш чертичка бак. Ало. Той да не е някакъв обикновен сервер Аре, за тук- ботове, бе. Е тук в къщата. Добре сега. Чакай. Къде си? Е тук. Така, отново съм Слагаме този чест и тук и го Петър пълня Пес, глупост. направи ли малко стълбички?
Добре. Направи ли малко стъпчки? Не. Ето готово, тук сложих честа с... Направих много ясно. Окей. Да. Не. Мангал тренира черните барети. Кой го сложи това? Мангал види Човек, свети. искам да обясня. Ти не ми оставаш време да обясня. Бай мангал да тука. снява. Махай готово, да ма и в кофе. Бай мангал, бе. Той е моята религия, бе. Да, зато и говориш толкова правилно български. Да мре в кофе. Да, защото съм Да, ти бе. пари, сори. Сори, че съм ти Нямаш пари, проблем, никога не нямаш съм проблем, учил нямаш. български. Бай мангал тренира черните Стига бе, барети. човек. Да, Стига се да. учи то, циганин. Бай мангал тренира черните Стига барети. се учи от тоя. Бай мангал. Ще отида, ще го убия и после няма Бай да... мангал. Ето го бай мангал. Бай мангал, бай Спри. мангал. Моля те. Бай мангал. Добре, аре. Отафа, аз трепе него. Той аз съм чул за колко кума трепе. Ето кума трепел. Пишката. Представяш ли пишката трепе? Можеш... Продължи така и през две и завърташ надолу. Давай, Петри. Нищо не разбирам. Няма шегам се. Това кой го И- запълни, тук трябваше да през се две. такова така. Можете да ползвате идеята на Тротимус и във вашия world, хора. Не, шукам се. Не бъдете копирайтери. Аре, чал. Значи, Добре, и ето че и този едно- епизод свърши. Ако искаш довърши там малко. Казах, Не, тъкмо стана интересно и няма да свършвам, аре. Това ще е. Тъкмо стана интересно, никакъв епизод няма да свършва и луди ли сте, ви тъпи ли сте. Тъкмо стана интересно, да. Табай мангал. казах на тук е DJ, черни- на DJ намери ли крави, бе? Нищо не намери, нали? Ами той като е бай мангал, ако искаш да намери бати мангала. Няма, бе. Ома, гъве. Не виждам трапдоровичи, какво става тук? Ома, хага. Не Yes, виждам бе. трапдорови. Харесваме. Yeah, nigga. DJ, Damn, nigga. DJ, DJ, DJ. DJ Baker. Да. Али говори, бе, човек. Намерих крави, дай ще седнах поинт. И не уби една. Тей. Бай мангал тренира черните барети. И една не уби, Тей. тей ли? Не съм ги трепал. Знаеш колко ми пука, трябваше И да... за да може да остане за фермата, бе. Отивам да взема. Еми да, Взема вода. Чето. Умно момичето, бе, умно. Моля се. да, умна съм. Умна съм. Той сам Виждаш се как си обижда, признаеш човек, сам сама. са такова. Но просто... Ми, какво направим като е бай мангал? Кака мангал е? Ама аз съм побял от тебе, за жалост. Какво каза то? Побял се. Към глупости си побял Абе, се. аз не съм пика на морето, аз съм къпя. И седя на пъжа да се Смив. пика след някакъв циган. Намерих спал монстър на отровни паяци. Ами, Ама взимаш ли айран? Събираш ли айран? Такива неща събираш ли? Да, всичко. За бикън, много ясно. То пък и той за бикън. Мангал тренира черните барети. О, да. О, голд! Да, сега ще ми го обереш. Ще ми обереш експито. Докъде стигна Петър Бест? Аха, че си стигнал. What the fuck, браво. Чакай си поинт, бе, момче. Че какво аз съм про, бе? Какво искаш от мен? Вие? И сега докъде, бе? Докъде, аре, това е. Мисля, че е Не, достатъчно. още... толкова. Трябва да са... Да. Сега ще покажа какво. Ще спавим ли XP ферма, седнах поинт. Отровни Да, паяци бе. ти отлисвай, ти си много зле. бе. Има по... Какво става? Но DJ Maker не знае да играе Майнкрафт. Това става. Да. От отровни па... Биш колко О, мага, човек, не ми казай, само че се Майнкрафт. обижда. Аре, мисля и това да е следващия епизод. В следващия епизод ще разберете малко. как ще направим фермичката. Надявам се епизод да ви хареса ви чао. Диаманти! Изчакайте, Намерих седвам. диаманти. Изчакай Това ти! беше Happy End. Крашнаме Майнкрафт, бе! Не. Изчакай ти! Седвам, хора. Карай. Дай, Да. върнахме се. Какво стана, Смив? Намерих 6 диаманта и ми се щупи кърката точно последния. Да, бе. Трап хук пака, стрипъл хук пака. Бачи трова. Я къде? И да, това беше епизода. Ще разберете дали ще оберем диаманти в следващия епизод и Аз как ги- ще аз ги е обрах. фермата в следващия епизод, така че не пропускайте да го гледате. И чао. Знам, че беше тъп и не си го изгледа до края. И чао. Дай ми... Да, диджей, ела да завършим епизода си. Трочмус. Да. Дай ми кирка, че нямам. Сега, да диджей, ела да завършим епизода. Бързо, ела. Ще Бързо. направя една диамантина. Дай ми 3 диаманта да се направя тук. Ето е сега. Ето Смив, заповядай. Айде. И ето, че и този епизод свърши. Размените си местата, обаче. Ти трябва да се обзор. Бързо. Да бе, да вземи диамант. Абе, сега ще направя... добре, дръж кирката, Смив, да, верно.
Айде. И ето, че този епизод свърши. Довиждане! Довиждане. Довиждане.